Техника, тежест. Много често в залата сигурно са чували репликата колко вдигаш. Да, обаче има един много по-важен въпрос от колко вдигаш. И то е как ги вдигаш. Защото ако техниката ти се разпада под тежестта, значи тежестта най-вероятно е повече отколкото трябва да вдигаш. Здравейте, аз съм Димитър Иванов, това са 10 минутки с Чичо Митко. Тук си говорим за тренировки, възстановяване, дисциплина, навици, само неща, които работят без излишни глупости. Започваме. В предишните епизоди ви казах, че лошата техника много често води до травми. Трябва да знаете, че ако техниката ти е лоша, тежестта, с която се гордееш в залата, много пъти не те развива, а по-скоро ти пречи да се развиеш. В този епизод ще поговорим именно за това. Обикновено в залата се виждат два типа хора. Един дига повече килограми, но техниката е лоша. Коленете хлътват, гърба се криви, движението е неконтролируемо и като цяло изглежда грозно. Другия, от своя страна, дига по-малко килограми, но движението е красиво, всяко едно повторение като предишното и техниката му изглежда безупречна. Познай кой от двамата ще има по-голям напредък след 6-8 месеца. Много често имаме клиенти, които се хвалят с големи тежести. Обаче при малко по-детайлен преглед на самото движение, то не е добро. Работят неправилните мускули, стави, вместо да работят правилните такива. Тежестта расте, качеството пада и в един момент лошата техника и лошото качество се срещат с контузията. Проблема идва от това, че тежестта е число, което всички виждат. Много обичат да се хвалят с него. Обаче никой не задава въпроса как изглежда от движението при тази тежест. Точно тук хората оптимизират грешното нещо. И както ви казах и преди, моля ви, оставите егото на вратата на залата и тренирайте качествено и за здраве, а не еголифтинг и контузии. Можеш да компенсираш лошата техника с чиста сила. Тялото е находчиво, ще намери начин да дигне тежестта дори и при лоша техника. Само че тази сметка се плаща малко по-късно. Тялото ще плати с по-лошо възстановяване. Този лош трансфер на сила е ключа към бъдещи контузии. Ако клекът ти със собствено тегло или с празния лост не е добър, то няма магически да се подобри, като сложи 100 кг. Тежестта не оправя техниката, напротив, експонира я. Именно заради това атлети на топ ниво продължават да работят за техника. Лека тежест, правилно движение, защото знаят, че основата и техниката е много по-важна от 5 кг, които ще сложиш отгоре, за да се похвалиш с тях. Тук е момент да ви покажа две от основните движения. Царя и царицата на всички упражнения. Клека и мъртвата тяга, както и най-честите грешки, които аз съм виждал да се правят от атлетите и от трениращите по време на тези две движения. Една от основните грешки при клек е да позволявате на коленете да влизат навътре. Когато клякаме, или когато се изправяме, както и да отидете на пръсти по време на клека. Трябва да си позволяваме да се прегърваме по време на клека. Ръцете си изпъчени, погледа напред и леко нагоре. Взимате дълбоко въздух, стягате корема. Първото движение е от таза назад, като избутваме дупето по този начин назад. Таза тръгва пръв, коленете отиват страни и леко над пръстите на краката. Долу в това положение сме изпъчени, гърба е прав. Не изпускате въздуха, стягате корема, избутваме, като гърдите са изпъчени през цялото време. Стойката е една идея по-широко от раменете, краката, пръстите лекичко в страни, като коленете следват пръстите на краката и те отиват леко в страни.
назад, клякаме дълбоко, изправяме се. И моля ви, не дейте да клякате тук и да казвате, че сте клекнали. Трябва да ставате долу под паралела и да се изправяме. Захвата е така, че като щангата отиде долу, ръцете да са ви извън коленете, лактите да са извън коленете, за да може щангата да върви близко до тялото. Основни грешки. Движението изглежда по този начин. Прегърбени и при дърпането и при пускането надолу. Не трябва да позволяваме на гърба да се криви. Лопатките са събрани, раменете са назад, гърдите са изпъчени. Движението е по този начин. Гърбът трябва да бъде прав и стегнат през цялото време. Друга основна грешка е, че клякаме вместо да се навеждаме. Когато тръгнеш тук долу нямате клек. Тягата е по-скоро поклон, отколкото като клек. Движението е като поклон, по този начин. Третата основна грешка е да пускаме тежестта много напред, по този начин. Колкото по-далеч отида тежестта от тялото, толкова по-голям е риска да си контузите кръст. Затова щангата трябва да върви близко до тялото и върху връзките на маратонките ви. В средата на стъпалото. Е така, по този начин. Когато щангата е най-долу, не тръгваме само с дупето, гърба, раменете и таза върват едновременно. По този начин. Избягвайте да тръгвате само с краката, както и само с гърба. Рамената и таза тръгват едновременно. Движение трябва да изглежда така. Гърдите са изпъчени, лопатките са събрани, раменете са назад, стягате корема, взимате въздух, близко до тялото щангата, най-долна позиция и връщаме обратно. Разликите може да изглеждат малки на екрана, но за тялото те не са. Правилното движение те изгражда, докато грешното трупа сметка, която рано или късно ще трябва да платиш. Когато тежестта започне да определя техниката, много хора бъркат, като си казват, ама аз нали ги дигнах. Да, вдигна ги, но какво точно тренираше с това повторение? Сега ще ви дам 3 стъпки, които да следвате и така може да подобрите техниката си и да избегнете контузии. Намалете тежестта с 40 или повече процента. Ако движението се получава добре на тези килограми, останете на тях и във времето лека по лека добавяйте килограми, само ако техниката не се разваля. Снимайте изпълненията си. Видео заснемайте се отстрани, отпред, в различен ъгъл, за да видите, че когато сте си мислили, че движението изглежда страхотно, не винаги е точно така. Камерата не лъже. И третия съвет е най-важен от всички. Независимо в какъв спорт искате да се развивате, ако мислите, че техниката ви е зле, намерете си треньор в дадения спорт, слушайте го, така най-лесно ще подобрите технически, без значение от спорта. Тежестта се вижда лесно и всички се кефат на големи тежести. Качеството на движението обаче е трудно да се види, да се коригира и не го може всеки. А именно качеството е това, което ще определи докъде ще стигнеш, преди тялото да каже стоп. Аз като треньор винаги гледам на първо време качеството на движението да е добро, килограмите ще дойдат в последствие лека по лека. Кажи ми отдолу в коментар, ти снимаш ли си докато тренираш и обръщаш ли внимание на техниката. Надявам се видеото да ви е помогнало да разберете, че техниката е в основата на всичко. Ако ви е харесало, споделете го с приятел, оставете коментар отдолу, ще се радвам да чуя и вашето мнение. Аз съм Димитър Иванов, това бяха 10 минути с Чичо Митко, до следващия път.
Чао!